но в още едно видео на PUBG. Нарочно не започнах от лобито, за да можем да имаме малко повече време. И за сега съм с целия ми отбор. Това е добре. Проблема е, че четворката е АФК. И да. Това е малък проблем, понеже няма да сме всичките. Мисля да ги сменят тези. И не мога какво да ви кажа. Какво ще ходим да атакуваме. И мисля, че видях някой. Да. Хора, първия ни кил. Изи кил. Да вземем нещата. Изи кил. Какво друго да ви кажа? Изи кил. Сега трябва да си намерим кола. Оставам тима ми, понеже ще се върна по-късно, като намеря кола. И така ще е по-добре, за да мога да взема всички. Да ходим навсякъде с колата. Буквално ще отнеме време. Четворката е мъртва. Мисля, не е мъртва. Просто не играе. Това е гадното, че понякога... Газ! Това е много добре. Защото ако намерим кола и ми харесва, мога да не я оставам до края на играта, понеже имам газ. И мисля, че видях човек. Но мисля, че видях човек. Или това е машината. Намерихме малък автомобил. Само, че той е само за двама. На мен не ми трябва дори мотор, ми трябва буквално ми трябва доста голям. Това не искам мотори. Буквално всеки заводи супер обръщат. Сега трябва да ходим да отиваме да търсим по-добър превоз и вече намерихме. Ако питате защо спирам на цяло, понеже ако скоча от колата, буквално ми взима деймидж, затова си отиваме при тима, за да ги вземем. Номер едното е там също, да. PUBG. Някой ме атакуваше. Да. С колата буквално. Втори кил. Дори не разбрах, че ме атакуват. Няма да лъжа. Не разбрах, че ме атакува. Трябва да хода да вземем тима. Те тима са тръгнали. What the fuck? Първо ще вземем едно. Или
Не, първо ще вземем 2, то е най-близко. Или не, първо ще вземем дропа. Понеже съм буквално искам дропа. И то много. Нашия уби някой. Искам дропа, понеже понякога има такава. Как да ви обясна? Седно като... Не знам как да ви го обясна, но е много готино. Дроп. Дай да видим какво има вътре. Да, нямаше това, което исках. Сега отиваме за съотборниците ми. Не ми казвай, че се заклеша тук. Сега отиваме за тях. Не са шегувам, отивам за тях. Брат, какво правиш тука? Ще дойда. Какво ти кажа? Качвай се. Качвай се. Не! Не, брат. Но не, брат, аз съм махам от той. Той ме гърми джантите. Не! Тя, брат, за какво? Добре, отиваме към да видим той какво ще направи. Поне се моля да не... Някой умря тук. Поне се моля да не стреля и той така. Къде е две, бе? What the fuck? Две. То. Ела. Превоз. Две превоз. Далнаха 4. Стим да го резна. Не. Брат, той няма да оцелее. Брат, няма да оцелее. Сори. Фък, брат. Още един дроп. Трябва да ида за този. Трябва. Ме интересува. Трябва да ида за дропа. Буквално никой не ме атакува. Това се случва за първи път. О, някой го е взел? Мизерници. Вече са го взели. Сега трябва да ревайвнем моя пич. Който буквално не правише нищо. Но ще го ревайвнем, поне съм добър човек. Ще го резнем. Приятеля ми го резна. Брат, качи се. Брат, качи се. Добре, готово. Брат, защо почина да ми бъгна? Добре. Той мисля, че искаше... не го искам. Трудно. Брат, аре.
Някой ме стреля. Това не е добре. Понеже не го виждам откъде стреля. Някъде стреля, но не знам и аз откъде е. Не! Брат, помоги ми. Брат, помоги ми. Брат, помоги ми, моля те. Не искам да свършим клипа. Не. Вот. Брат! Хора, тук беше играта, съжалявам. Това беше от мен. И на мен не ми се иска да свършвам, но умрах. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, абонирайте за канала и гледайте още видеа. Бай-бай!